Научи ни Господи как да се молим. Често казах учениците на Исус. Това, което обичайно Исус правеше, че Той им показваше с начина, по който Той се молеше, с това, което Той правеше. И от време на време им даваше по някой допълнителен урок. И уроците обикновено целяха да им обърне внимание на някои неща, които те трудно можеха да забележат. Така и Исус постъпи един ден със своите ученици и ние затова научаваме от Евангелието на Лука, 18 глава. И там четем от първи стих. И ще ви прочита чак до 8 стих от 18 глава на това Евангелие. Каза им една притча, как трябва всякога да се молят и да отславят. В един град имаше един съдия, който от Бога не се боеше и човек не зачиташе. В същия град имаше една вдовица, която идваше при него и му казаше: отдай ми правото спрямо противника ми. Но той за известно време не искаше. А после си каза: въпреки че не се боя от Бога и човеци не зачитам, пак, понеже тази вдовица ми досажда, ще отдам право, за да не ми дотяга с непрестанните си идвания. И Господ каза: слушайте какво каза неправедният съдия. А Бог няма ли да отдаде правото на своите избрани, които викат към Него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях? Казвам ви, ще им отдаде правото скоро. Обаче, когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята? С тази притча, това, което можем на пръв поглед да видим, Исус учи своите ученици за това как всякога трябва да се молят без да отслабват. И притчата е един добър начин, по който Исус можеше да нарисува в умовете на своите последователи една картина, в която те трябваше да видят себе си. По същия начин и днес, че същата притча в нашите умове може да се прояви тази картина, която Исус рисуваше тогава и в която ние също да видим себе си. И образът, с който всеки един от нас би трябвало да се отъждестви, това е този на вдовицата. Вдовиците, както и сега, така и тогава, са били жени в неравностойно положение. Те са били жени, които са се нуждаели от подкрепа и помощ. Защото без мъж те са били беззащитни и уязвими. При след това обаче тази вдовица не търсеше никакви допълнителни привилегии или полза. Прави ли ми впечатление? Тя търсеше единствено защита срещу противник, който, вероятно, според думите на Исус, се опитваше да й отнеме това, което й се полага. И както Исус подчертава, тя търсеше да й се отдаде правото. Тоест, онова, което беше справедливо за нея. И понеже бе безсилна да се справи сама, тя потърси помощ не някъде другаде, но при единственият правозащитник в онзи град – съдията. Исус описва нейното поведение по следния начин. Тя не просто отиде при съдията. Тя не отиде да си запише час и да чака, но тя дотягаше на съдията с непрестанното си идване. Сякаш всеки ден тя досаждаше на съдията, като настояваше той да си свърши работата. Нали за това беше съдия? И тя не го моли, а тя иска, казвайки: отдай ми правото спрямо противника ми. Разбира се, Исус описва взаимоотношения между хора. Между един ищец и едно длъжностно лице – съдията. И ние трябва да видим в това подобие. Тази жена, макар че се обръщаше към човек, все пак тя подхождаше и с уважение. Тя не беше груба, тя не беше арогантна, тя не беше неуважителна. Тя беше настоятелна, но по един добър начин. Постоянно, решително и упорито тя заявяваше своето желание да й се помогне. И с образа на тази вдовица Исус приканва и всеки един от нас по подобен начин, когато идваме при Бога и се молим, да бъдем винаги
постоянни, решителни и упорити, без да отслабваме. За съдията Исус подчертава следно. 4 стих. Но той за известно време не искаше. А после си каза, въпреки че не се боя от Бога и човеци не зачитам, пак понеже тази вдовица ми досажда, ще й отдам право, за да не ми дотяга с непрестанните си идвани. С тези думи на съдията всъщност Исус отново повтаря онова, което вече беше казал за него. Какъв беше този съдия? Той не искаше да помогне на вдовицата. Можеше, но не искаше. Нещо повече. Той не зачиташе нито Бога, нито човеците. С други думи, той не зачиташе никакви божествени или човешки правила и закони. Той беше всичко друго, само не и съдията, който трябваше да бъде. Той беше пародия на съдия. И той не помогна на вдовицата от желание, но понеже тази вдовица му досаждаше, той беше принуден да й даде правото. Тоест, той беше готов да направи нещо само и само, както някак би преразказал тази история днес, да му се махне от главата. Съдята не само не беше истински съдия, но съдята не можеше по никакъв начин и не може по никакъв начин да се сравнява с нашия Бог. Той беше един лош пример в тази притча. И ето защо в самия край на притчата Исус вече дава една нова картина, но вече истинска картина за истината, която трябва да знаем за Бога и за нашата връзка с Него. И в 6 до 8 стих нашият Господ казва: слушайте какво каза неправедният съдия. А Бог няма ли да даде правото на своите избрани, които викат към Него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях? Казвам ви, че ще му даде правото скоро. Обаче, когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята? Първият урок, както вече отбелязахме, който трябва да научим от тази притча според Исус, е урокът за това, как трябва всякога да се молим, без да отслабваме. Да не отслабваме в молитва е нужно, защото че с молитвите ние можем да бъдем духовно здрави. Тоест, ако ние отслабнем в молитва, това застрашава да отслабнем и духовно. Нашето духовно здраве да отслабне. Ние знаем, че не само Божието Слово, но и молитвата е нужна като наша насъщна ежедневна храна. Когато ние се молим Отче наш, който си на небесата, и така нататък, дай ми ежедневния хляб. Исус подчертава, че ние се молим за ежедневния хляб. Не се молим за вчерашния хляб или за утрешния хляб. Това означава, че както ние всеки ден имаме нужда от хляб, така всеки ден имаме нужда и от молитва. Молитвата е от съществено значение за нашето духовно здраве. Будете и се молете, казва Исус на друго място, за да не паднете в изкушение. Ако ние не се молим, ние сме застрашени да бъдем ударени, да бъдем съборени, да бъдем изкушени. От кого? Можем да си избираме. Всеки християнин има поне 3 врага. Плътта, Сатана и света. Молитвата ни е нужна, за да поддържаме духовна чистота всеки ден. Апостолът казва в 1 Яново: но ако изповядаме греховете си, Бог е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Но той казва, ако изповядаме греховете си, Бог ще стори това. Разбира се, освен с всички тези ползи от молитвата, най-съществената полза от молитвата е, че чрез нея ние можем да общуваме с нашия небесен баща, с нашия небесен татко. И ние четем в Римляни 8 глава 15 стих:
Защото не сте приели дух на робството, пак да живеете в страх, а сте приели дух на усиновление, чрез когото и викаме Ава, Отче. Виждате ли, че с молитвата се осъществява една връзка между син и баща, между дъщеря и баща, а не връзка между слуга и господар. Исус обръща внимание на своите ученици, че те трябва да гледат на молитвата именно като израз на една близка връзка с Бога. А Бог няма ли да отдаде правото на своите избрани, които викат към Него ден и нощ? Обръщате ли внимание как Бог нарича вярващи нас, своите избрани? Повторете го. Своите избрани. Знаете ли какво означава свой? Това означава, че Бог гледа на нас като на свой. Той не гледа на нас като на чужди. Той ни е направил свой. Направил ни е да бъдем Негови. Негово наследство. Негови синове и дъщери. Негова собственост, Негово притежание. Едни, към които Той протяга свойски ръка и обръща свойски глава. Избрани. Още една ключова дума. Бог ни е избрал, не ние Него. И ако Бог ни е избрал, Бог вече е заявил своя ангажимент към нас. И ние не е нужно дори да искаме от Него. Той сам желае да ни даде. Когато един осиновител, един родител, който иска да осинови едно дете, понече да осинови дете, той заявява вече своята готовност да се грижи за това дете. Той е готов, той се обещава, той се обрича на това. Така и нашият Бог се обрекал на това да се грижи за нас в момента, в който Той ни избрал. И обърнете внимание на 7 стих, първите две думи в 7 стих. А Бог. И тук има една много кратка дума. Когато говори много. Означава точно обратното. Точно обратното на съдята. Ако съдята не желаеше, Бог, или но Бог, какво но Бог? Какво ще сложим след това? Тази малка буква показва, че Бог напълно противоположност на съдята, който поради досада беше принуден да даде на тази жена въпросеното от нея. Бог не го прави от досада, Бог го прави от желание и от радост. Няма ли да даде правото? Бог не отговаря по принуда. Естественият отговор, който можем да дадем на този въпрос на Исус, няма ли да даде Бог, непременно ще даде. Логично е да даде. Разбира се, че ще даде. Това е присъщо за Бога, да дава. Но както всеки един добър родител, Бог не дава всичко, което се поиска от Него и винаги, когато се поиска. Той знае кога да го даде. Той най-добре знае какво и кога да даде, според онова, което е най-доброто за тези, които искат от Него. Разбира се, можем да обобщим това, което Той иска да ни предаде с тази притча последния начин. Идвайте при Бога винаги, като Негови избрани, като се молите винаги, без да отслабнете. И под винаги, без да отслабнете, можем да разбираме същото, което Исус добавя в 7 стих, ден и нощ. И ден и нощ не означава, че ние не трябва да спим и постоянно да викаме към Бога. Ден и нощ означава, че във всеки един момент, когато се яви нуждата, когато се яви теготата, когато се яви потребността, обърни се към Бога. Той те чака. И все пак има един въпрос към нас. Колко дълго бихме викали към Бога?
ако той продължава да се бави? И този въпрос ни отвежда към следващия урок, на който Исус иска да ни научи в тази притча. Дали се молим винаги, без да отслабваме, зависи от това дали вярваме в Бога. И ето как Исус завърши накрая своята притча. Казвам ви, че ще му даде правото скоро, обаче когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята? Виждате ли как Исус обръща внимание на вярата? Какво е мястото на вярата? Да твърдиш, че Бог е твой баща и да вярваш, че Той е твой баща, са две различни неща. Да повторя ли отново? Да твърдиш, че Бог е твой баща и да вярваш, че Той е твой баща, са две различни неща. Още ме гледате така изпитателно се чуете, какво се опитвам да ви кажа. Да твърдиш, че някой е нещо и да вярваш, че той е това нещо, са две различни неща. Сега разбрахте? След малко ще разберете. Истинският баща не задоволява всичките желания на своето дете, а само тези, които са здравословни и полезни за него. Съгласни ли сте? Исус казва, ще им отдаде право. Това означава, че Бог се е ангажирал да ти отдаде правото, а не всичко. Правото не означава всичко, което бихме поискали от Бог. Правото означава само това, което Бог преценява, че е справедливо за тебе. Тази вдовица отиде при съдията да поиска да й се отдаде онова, което е справедливо за нея. Това е думата. Право. Правото не означава дори всичко това, което ти смяташ, че е нужно за теб. Не само, че го искаш, но и преценяваш, че имаш нужда от него. А само това, което Бог преценява, че ти се полага. Правите ли разлика? Какво е справедливо за теб? Ако не знаеш, питай Бога. Ако се нуждаеш от нещо и искаш да знаеш дали Бог ще удовлетвори, извинете, тази твоя нужда, питай Бога. Има един стих, за който се сещам в Филипяни, 4 глава, 19 стих. Някой от вас може ли веднага да го цитира? Само с дигане на ръка. Ако някой се сеща за стиха, само дигнете ръка. Чудесно една ръка. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство в слава. Сега, припомните ли си този стих? Аз го знам на Исус. Съветвам ви вие да го знаете. Често пъти ние цитираме подобни стихове. Но аз бях предизвикан преди известно време да погледна на този стих по различен начин. Аз си мислих, че този стих касае всички хора и всички нужди. Но обърнете внимание, че Павел го казва към конкретни хора. И той единствено го казва на тези конкретни хора. Кои бяха тези хора? Филипяни. И там в същата тази глава, ако вие прочетете, ще обърнете внимание на нещо много характерно. Нещо, което тези хора бяха направили за апостола. Какво беше то? Когато апостолът беше изпаднал в нужда, филипяните бяха единствените, които се притекаха на помощ. И те не просто се притекаха на помощ, но те дадаха всичко от себе си. И не само дадаха всичко от себе си, но дадаха извън силата си. И Павел казва, моят Бог ще снабди всяка ваша нужда, филипяни. Защото вие сторихте това пред Бога за мен. Разбирате ли сега? Ние бихме искали това да се отнася за нас във всяко време и във всяка нужда. Но всъщност, то ще се отнесе за нас, ако ние живеем и постъпваме както тези филипяни.
Така че Бог е в правото си Той да прецени от какво имаме нужда и какво е справедливо за нас. Същественият въпрос в тази притча, която Исус дава на своите ученици, а следователно и на нас, не е какво е справедливо и какво ни се полага на нас. Същественият въпрос в тази притча е как ще реагираш, когато не получаваш това, което искаш. Да го повторя? Ако очакваш Бог винаги да ти дава каквото искаш и когато го поискаш, то скоро ти ще се разочароваш от Бога. И твоята молитва ще отслабне. Когато се молиш и не получаваш веднага това, което искаш, и не получаваш именно това, което искаш, какво се случва с теб? Разочароваш ли се от Бога? Продължаваш ли да вярваш в Бога? Продължаваш ли да гледаш на Бога като на свой баща? Продължаваш ли да вярваш, че Бог е грижа за тебе? Продължаваш ли да вярваш, че Бог е справедлив с тебе? Продължаваш ли да очакваш, че Бог ще ти отдаде скоро правото? Или посърмаш и отслабваш? По други начин казано, ако превърнеш Бог в магазин, скоро ще разбереш, че този магазин е празен за тебе. Бог не е такъв. Божието Слово казва, че отлагано очакване изнемощява сърцето. При 14 глава 12 стих. Но Исус иска чрез тази притча да научи своите ученици, а следователно и нас, че молитва с вяра укрепва сърцето. И всъщност това е вторият урок. Вторият голям урок в тази притча. Защото ако ние вярваме само докато получаваме от Бога, то скоро ще разберем, че всъщност ние не вярваме в Бога. А сме повярвали в един измислен Бог. Сега разбирате ли това, което отдеве питах? Има разлика между това да казваш Бог е мой баща и да вярваш, че Той е твой баща. Някои са готови да наричат Бог свой баща само до момента, до който Бог им дава. И в момента, в който Бог спре да им дава, Той престава да бъде техен баща. Да се молим винаги без да отслабваме означава да се молим винаги без да отслабва нашата увереност, без да отслабва нашето доверие, без да отслабва нашата сигурност, без да отслабва нашето упование в Бога. Можем ли ние да кажем сега: аз вярвам, че Бог ще ми даде скоро право. Аз вярвам, че Бог е загрижен за мен. И Той най-добре знае какво е добро за мен. И Той няма да се забави. Ако наистина вярваш в Бога, ти ще си уверен, че Бог знае всичко и може всичко, и според това, което знае, и според това, което може, Бог ще ти даде най-доброто, най-справедливото и на най-доброто време. Ако вярваш в Бога, ти ще си уверен, че Бог по-добре от теб знае какво имаш нужда и кога да ти го даде. И ако ти вярваш в Бога, ти няма да се страхуваш Исус да дойде, защото когато дойде Исус, Той ще намери вяра в теб. И все пак, ще си зададем отново един въпрос. Има ли молитви, на които Бог не отговаря? Или по друг начин казвам, има ли причини, поради които Бог да не отговори на нашите молитви? Ако ние вярваме в Бога, ще знаем, че има такива молитви. И че има такива случаи, когато Бог може да не отговори. Исус веднъж каза на своите ученици: ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, и Той продължава малко по-подробно:
Ако синът ви поиска змия, т.е. извинете, риба, грешка, ще му дадете ли змия? И ако ви поиска хляб, ще му дадете ли камък? Нека да обърнем тези думи на Исус. Нека да кажем, ако синът ти поиска змия, ще му дадеш ли змия? Ако синът ти поиска камък, ще му дадеш ли камък? Зависи какво ще прави с този камък, нали така? Тоест Бог е в правото си да прецени какво да ни даде. Ако вярваме в Бога, ще знаем, че Бог може и да откаже да отговори на нашата молитва. Или да ни отговори по начин, по който най-малко сме очаквали. Бог може да изпрати трън в плътта ти. И ти да не искаш този трън. И да се бориш срещу този трън. И да казваш, Господи, защо? Махни го, не го искам. Но Бог го оставя. И ти казва, така е по-добре за тебе. Знаете за какво говоря, нали? Ако Бог изпрати тояга в живота ти и ти казваш, не искам тази тояга, боли, махни я. Бог ще я махне ли? Може да не я махне. Евреи 12 глава ни казва, че Бог се отнася с нас като с синове и Бог бие всеки син, когато приема. Заради дисциплината казва, издържайте. Защото както родителите са ни били някога за наше добро, така и Бог може да иска да ни понатупа за наше добро. Апостолът казва, не зависи от този, който иска, а зависи от този, който дава. Така ли? Кои са тези три причини, преди които Бог обаче може да не отговори на нашите молитви? Първата причина, която бих искал да ви представя, и то не за друго, а защото Исус я дава веднага след тази притча, която разгледахме, за вдовицата и за неправедния съдия. Това е притчата за фарисея и за бирника. И там в тази притча изпъква този грях, т.е. тази причина, поради която Бог не отговори на молитвата на фарисея. И това е неизповядания грях. Ако има неизповядан грях в нашето сърце, Бог остава глух за нашите молитви. И не за друго, а защото не иска да създаде порочния навик в сърцето ни да живеем в грях и да си мислим, че няма проблем. Пророк Исаия казва в 59 глава от 1 до 2 стих: ето ръката на Господа не се е скъсила, за да не може да спаси, нито ухото му е затъпяло, за да не може да чува. Чува ли Бог? Чува. Достатъчно ли е дълга ръката му, за да помогне, за да избави? Достатъчно дълга е. Къде е проблема? Стих 2. Но вашите беззакония са ви отлъчили от вашия Бог. И вашите грехове са скрили лицето му от вас. И той не иска да чува. Ако молитвата ни не се чува, проблемът най-вероятно не е в Бога, а е в нас. Какви грехове могат да спрат Божия отговор? Всички. Непростителност, осъдителност, презрение, омраза и незачитане на другите, липса на милосърдие, гордост, себеправедност, непокорство, неверие и така нататък. Всички тези грехове ще накарат Бог да страни от тебе и да не отговаря на твоите молитви. Искаш ли Бог да чуе молитвата ти отново? Покай се. Изпитай сърцето си. Остави греха. Втората причина, поради която Бог може да не чува или да не иска да чуе молитвите ни, това е когато в нашето сърце има неправилни мотиви. Когато има неподходящи желания или страсти. Както Яков каза в 4 глава 3 стих: просите и не получавате, защото зле просите, за да пилеете във вашите сладострастия. Ако мотивите на сърцето ви не са според Божиите изисквания, според Божиите стандарти и критерии за чистота, за праведност,
Ако в молитвите ви има неподходящи страсти и желания, то Бог няма да отговори на вашите молитви. Какви биха могли да бъдат тези страсти, които биха запушили ухото на Бога? Невъздържаност, гневливост, зложелателство, клевети, хули, одумване, алчност, завист, лукавство, лицемерие, неконтролируема страст, похотливост, увлечение към наслади и удоволствия. Всичко това може да накара Бог да е глух към нашите молитви. Искаш ли Бог да чуе молитвата ти отново? Остави тези неща. Прегледай сърцето си и остави тези неща. Третата причина, преди която Бог може да не чува молитвата ни, ако ние просим не според Неговата воля. Както апостол Йоан в своето първо послание, 5 глава, 14 до 15 стих, казва: и дразновението, което имаме пред Него е това, че ако просим нещо по Неговата воля, Той ни слуша. И ако знаем, че ни слуша за каквото и да попросим, знаем, че получаваме това, което сме попросили от Него. Урокът от това слово, от тези думи на Йоан е следния. Само ако се молим по Божията воля, само тогава имаме това дразновение, тази увереност, тази сигурност, че Бог ни слуша и че ние ще получим това, което молим. Бог решава какво, кога и как. Според Неговия съвършен план за нашия живот. Яков критикува някои християни от това време. Кои сте вие да казвате, ще отидем в този град, ще търгуваме, ще спечелим? По-добре казвайте, ако Бог ще отидем, ще направим това и това. Апостол Павел отново в своето послание към римляните, 26 стих, и надолу казва: така също и Духът ни помага в нашата немощ. Понеже не знаем да се молим както трябва, но самият Дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Има огромна дълбочина в това слово, в тези думи на апостола. Първо, този стих, тези думи на апостола показват, че ние сме в немощ. Каква е тази наша немощ? Неспособността да се молим. Каква е тази неспособност да се молим? Ние не знаем, ако разгледаме този текст внимателно, ще видим, че точно това има предвид апостола. Ние не знаем нито за какво да се молим, нито знаем как да се молим. Това е нашата неспособност. Но добрата новина каква е? Бог е, който изпитва сърцата ни. Слава на Бога! И другата добра новина каква е? Имаме ходатай, Божия Дух, който ходатайства за нас. Но има и още една подробност, че Той ходатайства за нас според Божията воля. Бог най-добре знае онова, което ние не можем да изговорим. Онези наши неизговорими стенания, нужди и копнежи. Той ги познава, защото Той изпитва нашите сърца. И тогава Божия Дух, който ходатайства за нас, според онова, което Той знае и открива в нашите сърца, се застъпва за нас, за да може Божията воля, онова, което Бог иска за нас, най-доброто, да се приложи в живота ни. Ако искаш Бог да чува молитвата ти, търси онова, което е добро, благогодно нему и съвършенно, както казва апостолът. Ако нямаш неизповядан грях и ако нямаш неправилни мотиви в своето сърце и ако си уверен, че онова, което молиш и просиш от Бога е според Неговата воля, не отслабвай. Не отслабвай. Ако пък не знаеш каква е Божията воля за теб, моли се и Бог ще ти открие. И така за ръката на Исус с тази притча: винаги се молете и не отслабвайте, защото Бог гледа на вас като на свои избрани.
Той е ваш отец. Той сам е ангажирал себе си да слуша вашите молитви и да отговаря. Но когато идвате при Него, идвайте с вяра. Вярвайте в Бога. И това ще удързости сърцата ви. И вие няма да отслабнете. Защото Бог знае най-добре това, което е добро за вас. Бог знае най-добре и кога да ви го отдаде.